платиш 5 лева. Нямаш 5 лева. Тогава 10 лева. Благодаря. Приемам ги. Спокойно, всичко е под контрол. Стопни силно. Малко по-силно. Без плюнки. Подухваме още веднъж. Без плюнки. Чудесно, подухваме. Заповядай. Разпаляме ветрилото, показваме го на всички. Давай смело, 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 смело. И ръкопляскаме за Валерия. Супер, сядаме си на мястото и ще знам към кого да се обръщам, ако случайно нещо се... Ако случайно нещо се е случило. Какъв цвят е това? Правилно, червен! Браво на вас! Тези от вас, които се обичат чулото или червено, нека бъде шарено. Или пък специално за момчетата, нека бъдат квадратно, защо не? Ако не знаете за вас, моля. А вие пазите тишина. Нека да правим заедно един фокус с помощта на тело, така ще ръкопляскаме още веднъж за него. Това е един много известен фокус, моят любим, с една книжка за оцветяване. Може да сте го виждали някъде по телевизията, но ето го сега тук пред нас. Книжка за оцветяване, който Тео го знае, но пък ето как ще хване от тази страна. Ето от тази страна хващаме и с другата ръка ето от тази страна. Стой и не мърда. Ще ви трябва помощта на едно магическо шалче. Защо е магическо? Защото ако вземем неговите цветове и ги сложим вътре и покажем на всички. Но ако вземем малко бял цвят от тук, а не опозни, подухваме. Всичко изчезва. Опитва се баткото да скрие нещо, което току-що вижда. Във вестника има някои неща, които въобще не са за деца. И определено баткото ще си смени вестника в първи, така да е първа възможност, само секунда. Интересна истината, водата още от самото начало е вътре във вестник. Справи на покажете за вас, моля! Ей, сигурно го изпети за децата!
Заповядай при мен, тази смело на заповядайте при мен. Една до друга, ръкопляскаме за трите дами. Ето тази страна. Чудесно, елате малко насам. Покланяме се надолу, поклон. Ще ви трябва помощта и на малко или по-точно. Заповядайте се. Показваме ги на всички, разтваряме. И гледаме много внимателно. Тук имаме едно цикче, което трябва да бъде отворено. Защо? За да могат нещата, които пуснем, да преминават свободно. Но ето и време за първата кърпичка, слагаме я вътре. Пак изгледа пак и нормално, слагаме отново, гледаме внимателно, моля. Слагаме и втората кърпичка.